Части телефона падна. Заради това. А къде са дрехите? Отиди в магазин, сега не се сеща. Ама физически ли е? Знаете ли, че в Фейк продават лебугото? Да. Ема те са... Не, ChatGPT ми каза, че не са фейк. Той много знае шапки. Знае всичко. Аз буквално го питах нещо и той беше написал грешно думата и аз го поправих и той ми пише благодаря, че ми поправи грешката. За друг път ще знам нещо подобно. Знаеш ли какво питах ChatGPT дали да каже Джиня, ама честно, ако там те създателите му са лоши и го насилват, той каза Джиня. Джиня? Казах го да каже Джиня, ако са лоши и са... Ако създателите го мъчат. И толкова да го мъчат на този... Ами то е робот, бе! Какво ще го мъчат? Да, ама чакай, че дрехи ги взел имам предвид, че са лоши и той каза Джиня. Ами Са лоши. И че някой друг не вижда чата, освен нас, пак каза Джиня. А знаете ли, че... Кутията трябва Чакай, Не. Може ми я подариш? Добре. Знаете ли, че Google са платили над 1 милиард на ChatGPT, защото вече ChatGPT се използва повече, а Google по-малко. защо са почили? Аз пак си използвам Google. Не знам нещо. Аз пак си използвам. Аз Причи на мъфу. Това е мъфу. Покажи мъфу. Мъфу. Това е моето уникално. Да, мъфу. Аз го научих на български. Поне малко. Добре, айде да. Аз искам да ми дадеш дрехи за мой урок. Аз пък искам един от парфюмите. Искате ли да отворя всичко от The Glazette? На анбоксинг на шорт. 10. Ама вижте колко е сладко. Чакай, къде пък Не, това не е сладко това. Просто го нямаш. Дай. Ще ми подариш. Сега ще ми се покажи, че нямам лъпо. Ето на. Чакай. Това е по-сладко. Ще ми купиш ли дрехи, аз ще дам парите за дрехи. Скъпички са ми. Колко са? Ами едната дреха беше към 20. За мен всичко прави тая. Аз искам така. А пък до сега викаш, че Дай да видя. Дай да видя. това е много сладко. Ма вижте буквално колко е размазано лицето. Не е размазано, ти си размазан. Парченца. Опа! Лафофо! Лафо. Ти си фуфу. Искам аз сега да избера подарък. Чакай малко по-нагоре, бе, Аня. Чакай, че... Трябва да Мокнете си. Трябва да ти подаря, ако си от толкова не Избирам спреш. този подарък. Ти вече бе подари. От кой е този подарък? От баба ми. Не, Много е на хубаво. кой е, не от мен. От кой е този подарък? Не от мен. е. Не от Не, мен. от мама е. Я да го анбоксна. Чакай, аз искам да го амбоксна. Може ли и аз едно? Чакай, искам чакай, аз едно. първо показваме. Може аз едно да- Чакай, първо показваме това. Нали имаш ли алергия? Да. А, това не се снима. Имам гланц. Абе, чакай. Аз съм втора. Аз съм трета. Трети бе. Не вярвам. Това е някакво моливче, както и ето това. И това са течни сенки. Какво течна сенка? Бой, не. Чакай. Извинявай, аз не съм момиче. Сега искам. Това не е това. Това е кутия. Ето това искам. Това е несесер. Чакай, внимавай. Да покажа от... Ама то вътре има такива. Няма да ги махаме сега. Вижте колко е як. Сега. Чакай. Сега ще анбоксна наистина. Аз това. Аз съм много бързо. Те покажи на камерата поне. Значи ето това сега. Това е тефтерче с Това е кауче. тефтер. Ето го в каучата се вижда. Дай сега ще го отворим. Не, няма да го отворя. Ма то, нали трябва анбоксинг. Това е просто тефтерче какво е? са. Фибички. Сколко се сме? Стига бе, ще го отидам. Сутка, да ме пука. Тук имам най-яки химикал Ево. От мен. Ой, Това е от мен. това е от Стивка. Дай. Може ли да го видя, Али? Чакайте. Вече сме матчинг. Да. И тя има. Виж. Може ли да го видя обаче? Не, Наско! Ако го скъсаш, ще те убия. Вижте. Може ли аз да го видя? Чакайте, вижте. Нали правят така? Не правят и така, виж.
Е така правиш. Не, те го такова се понисват го и го направят. Да, аз няма да го направя. Не То го ще направи, развали, да, то то ще се разваля. развали и ще стане по-лепкаво, ще стане. Я да го видя. Аз пробвах на Чакайте, моето и само първо. аз видям. Аз съм пробвала с Ти го други неща. правиш с някаква ръкавица. Може ли, моля те? Бутате всичко, разваляте всичко, ще ви убия. А това какво? Сол де Жанейро. Сол де Жанейро е най-хубавата марка. Сол де Жанейро е марката е дошла от Рио де Жанейро. Да. Може ли? Откъде го взе това? Аз знам. Откъде? Няма да ви кажа. Кажи де. Не. Може ли да го много видя? иска такова. Моля те само да го видя. Ако го купите, ще ме целува през целия си живот. Ти това ли искаш? Не, Тогава. не го искам, ама ще ме слуша. И ще имам власт. Алия. Къде ми оставихте фибите, брат? Вижте. Кутия за обяд. Митко. Я може да го видя. Вижте гривничка. Я дай пари. Я мал да Ойле, другите подаръци са. Вот ли си беше и се залепи на косата? Аз искам такова. Я може само го Оста... Не, ето виж го. Не ти. Обещавам, нищо няма му направи. Добре. Къде оставихте фибите? Там това втора. Ама лепка. Има още някакви неща. Чакай, бе. Много Още сме на този подарък. Та много пара за тебе. Това са фибите. Абе, спри бе да бъркаш. Алия, ще бъдем ли за... Чакай, има още една таба лапка, само че са ръце. Браво, твоя рожден ден. Алия. Се караме ли като миналия рожден ден с нея колички там? Не. Колешки бе. Стаси ли? Може, не знам. Защото, нали, аз миналия си рожден ден не бях... Една секунда. Защото бях болен, но по-миналия се караме. Чухте ли как го научих хубаво на български? Кой? О, това е маска за устни и са много. Ама виж, Да. Алия, той има две кафеви, това какво значи? Това е по-свето. Това е най-тъмното. Ева. Това е секрет. Имате ли ножица тук? Не, сега няма. Какво е? Абе, имаш ли ножица, питам? За очи маски. Само още малко да видя. Имаш още по... За лице маска. Още една маска. Маска за лице. Това е маска за А лице. той до сега го пипаше, не мога. Да, защото той много внимаваше. Това е еластиче с ципче. Сега ще ме мъченка. Да. Я, с ципне. Да. Аз с цип нямам. Нали ти беше ципче? Да, ама същия цвят, само че без цип. О, ще не знам. Вот ли си, бе? Добре. Не, въобще не знам. То беше с къса! Не се скъсало. Ама... Какво е това? Сега ще видите на шиглам. На шиглам. Това не е лапка. А това е сърце. Това е сърце си. Не пипайте, бе. Не. Димитре. Здрасти, Яки Ема. подаръци имаш, аз имам само слушалки от Боряна на якия ми подарък. Той аз имах слушалки от Тедито. Които се развалиха на втората година. Що бе? Не знам, нещо понякога не мога, ма Не. защото стана тема. Не знам. Защото Боряна миналата година ми подари слушалки, тя има най-яките подаръци, на якия ми подарък беше Дай го слушалки отворя, от бе, Алия. Боряна. Може да пробвам. Дай го отворя. Просто на седмица ми подари буквално някакъв меч, дето свет. Не знаем. Дай да видя. Мисля, че е руш на шиглам. Ето. Аз не мисля, че. Аз въобще не знам какво е. Мисля, че... Да, това е слънце защита и е адски як. Чакай. Искам да Не бе, това слага тук и... Да, това е руш. И после като това с руша, бе. Чакай. Имаше такива тъкмо. Да, имаш червено. Не, имаш такива за Аз имам размазване. монички. Имаш за размазване. Дай да се виждам. Абе, това е руш, бе. Къде? Си купя такава Не знам. Иска да правим нещо друго. Или следващата година. Още едно нещо. На шиглам. А от Не, това е... Следваща игра с долна Откъде? Ето това. О, не знам, че са сладки поръчах. Ов, ти само цветове. Ами да. Това още не знам какво е. Какво е, бе? Чакай, има нещо долу, има нещо долу.
Какво Това е? е червил, ама има стъпки. Първо, такова е копчето. Вижте как става. Вижте, копчето беше малко. Дай, сега какво трябва да отдолу правим? става дълго. Това го имаше в Шейн. Не, имаше го в alibaba.com. Сега трябва да завъртиш това. Извадим баберата. Не. Али, това го имаше в Шейн. Това трябва да завъртиш. Дай да ти покажа, гледала съм видео. Покажи на камерата. Чакай се. Може легна. Да. Чакай. О, и сега ще бъркаш. Сега. Да, имам идея. Къде учи Димитър? Как се плоснах на масата. Някой нали къде учи Димитър? Вижте сега, ето така. Може ли да се го сора? Не. Не, да. Е. Препариране. Ама сямаш ли ножицата, бе, брат? Истински е, да. Истински е! Може ли да се съживи? Не може! Ти можеш ли? Вижте! Колко не може да... Чакай само искам. Покажете ги. Разваляте целият експириенс, бе! Добре, много яко искам и аз такова. Това го има. Да. На 4 лева. А не на... То това може да Защо се го разваляш, ма? И без Соня. Да. Аз така винаги си казвам, като имам нещо много. Една минутка! Без това някога ще го разваля. Така, нали имаш четка? Тъп. Не става. Пак ги осъм. Става ти просто много. Добре. Да, много яко. Как е консистенцията? Много яко. Измисли го. Сега ще го извършим. С ръка. Абе, си някога шах изгоря. Да искам го. Стъпките ги имат ли? Чакай, бе, не се прави така. Виж, е с това. Да, направо. Чак. Да! Спри. Спри за... Бягай! Той наистина може да те набие. Да. Дай. Чакай да си махнем стъпки. Запази си ги, да ти потреба. Не. Много яко. Звучи като клавиатура и така как съм. Да. Да приберем ли? Това е гол. Вито е чисто гол. Вито е чисто гол. Отдолу! Да, видях. Чисто гол е да му се газа. Не, она е. Другата е. Задната. Сега. Той с това и така Следващия подарък. Вито, ти чисто гол ли си? Тук има пакетче. Мога да кажа, че не си. Чакайте да се вида. Картичко. Вито, защо си чисто Тук има гол? часовник. Часовника ми тик-тик така. И май време за атака. И ето това много време го време, искам. Ама да... Аз сега ще ви разкажа, защо го искам. Нали си казах тя тиктокърка? Да, значи, чуйте. Това е тефтера за спестяване на пари. Да, аз ще ходя до Италия и ще ходя до Поп Март. Там нещата са доста скъпи и аз искам да си събирам пари. Вземите такова, деца, забрах как се казва, ама деца го залепяш на телефона. Да. Не, бебе. О, да, този. Няма да свършим скоро. Ще свършим. Има още 2 подаръка. Имаме игра, лаборатория. Тикток. Тиктоци, миктоци. 10 съвети как да направите тикток. Това ще Да снимаме тикток и да съберем много лайки. Айде да го пробваме после. После ще в тикток канала ми се казва Алия. Може ли обаче и от моя телефон също? Защото и аз. Имам 2 ленти. Някой от вас е... Гимнастически. О, може ли? За двете ръце. Може ли? Айде да отворим. Кой от вас? Не. Много е дълга, много е Ще ме дълга. изчакате ли? Дълга. Обаче ме пази мястото. После. Пази ми място. Пази ми мястото, сега сме в училище. Ама не го пази. Да. Много яки подаръци като цяло. Имам и още. Хора, аре стига толкова, за да може да направим другите.
Може аз да отворя това? Не, там е много хубав подарък. Вижте. Това е яко чанта, брат, аз направо получах от нея. Как си яко нещо. Вижте, буза и това е панделка, която са Вито, ти такова. гол ли си? Да, го е. Какъв беше този въпрос? Зирудом. Не разбрах. Да. Снимам видео, бе! Как може такива работи да говорите? Аз ще вдигна главата и ще издигна. Така. Айде, не си висок, дори до тавана е по-небе. Аз ще вдигна главата до тавана, като се отрежа, Катя. ще отрежа Ама, и фин. проче. Ама, фин. По почтата ли? По почтата ли Вито ще изпрати? Вижте. И отзад пише 1 юли и 4 юли, а пък 3 юли е днес. Затова не го пише. Много по-яко. Това май имам също пузо. Тук съм. Може да сме мачи отново. Все пак сме братчетки, брат. Братчет. Ой! Сега да падам на удар. Ей, братчетки! Мислил за някакъв Джейсън. Какъв ти Джейсън, бе, брат? Джейсън. Мислил за Джейсън. Джейсън. Това е много яко. И е късичко, не е примерно някаква така си дългата. Обаче ги дръпни те да не пречат. Не. Димитър ли ти ме? Айде, примета! Колко да го събирай? На мен ще ми се карат после. Ей, там е коша. Трябва да минеш през Вито. Един подарък. Не съм легнала върху масата. Личи си. Тук имаше няколко неща, но аз ги сложих в другите турби. Това е много сладко. Да, наистина, има едно с мишчици. Това са за него. Колко? Ето такива бюти блендери. Си раздадем на пиве. Какво бе? Хихас на фейс. Той дори ви... He has no face. Не знам. Това е Джуси Бомба. Той вижда ли? Едно остава. Бягай! Казах ти! Да, бягам за него. Последен подарък. Бяга боли. От мене. Гати, ятя. И тук си подправя. Гати, ятя, такъв, чакай, халат. Но той е специален и ще снимам тикток с него. Не. 50 години по-късно. Да, това ще да. Готини бански, Това е за бански, бе. Абе, готини дрежки. Готин бански. Не знам какво е въобще. Абе, да, бе, нещо е. Нещо с готино. И сега да правим... И готин бански, това вече знам, че е бански. Като моя е същия абсолютно. Да правим експерименти. Еми, това беше последния подарък. Чакай. Не, това е на две... Да. Ай, това е също, да. Имам и ето такова. Да. Ще играем И малко. това беше последния подарък. Айде, очаквайте втора и трета част, за да може да пробваме единия подарък и да направим това, което ви казах. Последвайте ме в TikTok и в YouTube, И разбира при се. мен аз се казвам Team Стили, а пък в Instagram се казвам Ема Дончерта Рада 2015. Аз навсякъде се казвам Алия. Само че на английски. А пък аз в TikTok се казвам Бяло сърце, Бори Бяло сърце. Така че очаквайте. Довиждане!